Вярвам, че всеки има призвание. Номерът е да разбереш, когато си го открил. Искрено, безумно, мило. Аз открих своето, когато изпекох първото кекще. Бях на 12 и сякаш открих някаква тайна. Вземах няколко съставки, разбърквах ги, слагах ги в печката и създавах вълшебства. Сам? Сега трябва да се оправи. Само да свържа тук и готово. Да. Благодаря ти, Сам. За къде съм без теб? Няма ли най-после да разкараш камиона и да отвориш истинска пекарна? Сам? Да. Не мога да си позволя нов камион, камо ли да плащам наем. Ако имах пари, щях да ти дам. Благодаря ти, но не бих взела пари от приятелка. Стига ми, че работим заедно. Добре, защо не помолиш вашите? Ти шегуваш ли се? Още са сърдити, че напуснах Охайо. Не мога да звънна и да кажа: здрасти, мамо, не ми върви, може ли малко пари назаем? А и за сега предпочитам мобилния подход към бизнеса. Така не съм увързана с нищо. Или с никого. Няма да водим този разговор. Добре. Благодаря. Как мина уредената среща? Добре, в началото. После зададох ключовия въпрос. За супергероя. Ако можеше да избереш суперсила, да летиш или да си невидим, коя би избрал? Какво каза? Да е невидим. Това значи, че е потаен и не може да му се вярва. От ФБР трябва да те наймат за профайлер, знаеш ли? Очаквам обаждане скоро. Въпросът е, че аз поне се опитвам. И ти би трябвало. Не всички мъже ще злоупотребят с доверието ти. Така де, не си ли мислила за срещи? Не? Мислила съм. И? И се отказах. Здравейте, добро утро и добре дошли. Какво желаете? Кога го искат? Това е доклад за 3 месечие. Дори не съм довършил сезонния анализ. Как очакват да видят промяна толкова скоро? Какво? Добре, добре. Ще се видим в офиса, но да знаеш, че ще стоим до късно. Добре? Чао, чао. След училище щяхме да ходим до парка. Знам, миличко. Извинявай, дългът ме зове. Ще отидем утре. Мама винаги махаше коричката. Е, за щастие, когато си с мен, получаваш целия сандвич. Добре, трудно се спори с теб. Махам коричката. О, обадих се на майката на Моника. Може да се возиш с тях до училище. Добре, тате. Не забравяй за сладките. Сладки? За есения фестивал другата седмица. Помниш ли? Обеща да занесем нещо за продажба. Трябва да е домашно приготвено. Сериозно? Домашно? Слушай, двамата с теб ще измислим нещо. Обещавам ти. Ела тук. Обичам те. И аз теб, татко. Господине, заповядайте. 2 с моркови и 2 безглутенови с шоколад. Благодаря и приятен ден. Колко време ви отне да напишете книгата? Бързо свършиха. Как да печем е кулминация за дългогодишен труд. Какво гледаш? О, нищо. За мен печенето е повече от професия. То винаги ми е било страст. Дано се усети в книгата. Гостът ми днес беше Дейвид Хао. Неговата книга «Как да печем» вече е на пазара. Съжалявам, Нат. Разглеждах и... Няма проблем. Не се притеснявай. Сериозно ли? След онова, което ти причини, не знам как го гледаш. Станалото станало, вече не ме измъчва. Сигурна ли си?
Абсолютно. Преодолях го. Дейвид Хао е като тези вчерашни кексчета. Вчера бяха сладки, но сега са малко изсъхнали. Да, в момента вървя към офиса. Благодаря. Ти подготви документите и ще ги прегледаме заедно. Разбирам това. Оговори ни среща за утре сутрин. Много съжалявам. Ник, ще ти се обадя пак. Случи се нещо. Да. Дайте да видя. Не, не, не. Вината е моя. Къде ми беше умът? Всичко е наред. Ще платя химическото. Не е необходимо, наистина. Може пък да се изпаре. Ще се почувствам по-добре. Ето, това е номерът ми. Случат се такива неща, трябва да вървя. Как да се реванширам? Няма нужда. Безплатно кексче. Добре. Да, да. Кексче. Много са вкусни. Това са червено кадифе, тиква и ванилия. Ето, това е победителят. Благодаря ви. Приятен ден. Благодаря и на вас. Какво? Какво? Аз съм. Слушай, ще позакъснея. Трябва да си купя нещо. Да. Добре, чао. Поздравления. За какво? Даде му номера си. Чудесно начало. За да ми се обади и да му платя костюма. И след това? Ще платя костюма и това е. Невероятна си. Благодаря ти. Имаш чудесна възможност да срещнеш някого, а я пропускаш. Казах ти, не искам да ходя по срещи сам. Искам да изпълня поръчката си за утре. Здравейте. Здравейте, търся Натали Морган. Натали Морган. Здравейте, аз съм. Приятен ден. Здрасти. Здрасти. Хубава риза, нова ли? Дълга история. Това ли е разчетът? Да. Прегледах го 5-6 пъти и пак не излиза и явно бъркам. Ти? Трудно ми е да повярвам. Дори гениите грешат. О, някой ти остави това на рецепция. Ей, Ник, печеш ли сладки? С две леви ръце съм. Защо? Дъщеря ми Лили трябва да занесе сладки в училище. Ще го измисля. Е, постарай се. Учениците са безмилостни. Не мога да повярвам. О, да. И другите родители ще съдят уменията ти. Не, не. Имах предвид това. Погледни. Не знаех, че имаш Леля Бея. Да, сестрата на майка ми. Почина преди 2-3 месеца. Обичах Леля Бея. Не я виждах често, но винаги помнеше рождения ми ден и ми изпращаше картичка. Едва ли става дума за картичка за рожден ден? Не мога да повярвам, че Бея ми е завещала нещо. Какво говориш? Тя те обожаваше. И аз нея. Наричаше ме дъщерята, за която е мечтала. Има ли други близки? Мисля, че имаше сестра в Париж и племенник, когато виждаше два пъти годишно. И теб? Да. Знаеш ли, че е имала пекарна в града? Не. Да. С часове можехме да си говорим за десерти. Толкова се забавлявахме. Може би това е нейната признателност. Ти. Здравей. Здрасти.
Светът е малък. Да. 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 Днес нямаш кафе. О, не, нямах време да се прибирам между срещите. Добре, предложих да платя химическото. Шегувам се. Всичко е наред. Не се притеснявай, наистина. Добре. Беше ми приятно. Приятен ден. Ами, пак се срещаме. Да. След теб. Не, първо ти. Да отидем заедно. Добре. Да. Идвам при Стани Кардило. Какво? Шегуваш ли се? Ти защо си тук? Поради същата причина като вас. Тук сме, за да говорим за Леля Бея. Значи ти си племенникът, за когото често говореше. Да, а ти трябва да си момичето с кехчетата. Тя постоянно те хваляше. Да. Какво съвпадение? Да. Дано е приятно съвпадение, защото двамата сте в особена ситуация. Каква ситуация? Ами, явно не се разбира от писмото. По-голямата част от състоянието на госпожа Делито беше разделено на любимите и благотворителни организации, но тя остави едно сравнително ценно имущество. То се състои от тази сграда, която някога е била някакъв магазин, и зад нея тази стара конюшня. Чакайте. Казвате, че притежаваме този имот заедно? Ами, не точно заедно. Вие, господин Шнайдер, притежавате магазина, а вие, госпожице Морган, конюшнята. Това е толкова мил жест. Леля ти Бея знаеше, че ми е трудно да си плащам паркинга на камиона. Разбирам, да. Да. Сега може да паркираш където си поискаш. Момент. Какво имаш предвид? Ами, няма ли да продадем имота? Да го продадем? Би било най-разумно. Имотите са достигнали пикови цени, особено в този район. Ако искате да избегнете данъците... Именно. Ще си ги поделим, но предвид, че аз притежавам основната постройка ти гаража... Конюшня. Добре, конюшня. Предвид, че ти притежаваш нея, би трябвало да делим печалбата 75 на 25. Е, преди да обсъдим подялбата, не трябва ли поне да видим имота? Той е част от живота на Леля Бея и семейството ви, а аз бях нейна приятелка. Най-малкото може да посетим имота, преди да му отрежем главата. Нали? Помня това място. Идвах тук, когато бях малък. Не мога да повярвам, че това е Делитос. Да. Постоянно говореше за това място. Да. Мама и татко ме водеха тук, когато бях малък. Невероятно е. Трябва да видиш уредите. Да. Дали още работят? Знаеш ли... Не би трябвало да се занимаваме с тези неща. Който я купи, ще се погрижи за всичко. Натали! Оу! Да. Идеално е. Има достатъчно място за паркиране. Добре, защо все още говорим за паркиране? Ами, нали, за това Леля ти ми я завеща? За да паркирам камиона си. Добрата новина е, че щом продадем имота, ще имаш пари да паркираш навсякъде. Не съм сигурна. Как така? Какво говориш? Не бива да я продаваме. Шегуваш ли се?
да ня продадем? Това място струва цяло състояние. Виж, в центъра на града е. Знам, но... Какво ще правим иначе? Пекарните не печелят особено добре. Първо, скъпи са. И второ, с нищожна възвръщаемост. Значи си проучил пазара? Аз съм финансист, така че ми е работа да разбирам от тези неща. Вероятно си прав, но... Виж, ти си съсобственик, така че ми трябва твоето съгласие, за да я продадем. Предлагам следното. Продаваме имота, поделяме парите и пътищата ни се разделят. Имаме ли сделка? Ерик, много време мина. Радвам се да те видя. Здрасти! И аз теб, Кортни. Благодаря ти, че ни помагаш. За мен е удоволствие. Да. Здравейте. Здравейте. Да, това е Натали. Споменах ти за нея. Тя притежава част от имота. Гаража. Конюшнята. Вярно, да. Заповядайте. Е, не бях сигурен на кого да звънна, но после си спомних, че се занимаваш с имоти. Затова си казах, ще попитам Кортни. Радвам се, че го направихте. Деда, имах добри новини. Какво? Познаваш ме, винаги съм подготвена. Но се боя, че пекарната Делейтус е паметник на културата. Това е прекрасно. Дали? Зависи за какво я ползвате. Според закона, имотът и сградите върху него не могат да бъдат променяни. Дори не може да се ремонтира без разрешение от общината. А те не са много отстъпчиви. Това не прави ли имота по-ценен? На теория да, но при сегашния пазар никой не иска имот, който не може да застрои. Свързах се с някой от редовните си купувачи. И? Никой не го иска. Шегуваш се. Иска ми се. Попитах дори с клиенти от двата океана, но никой не клъвна. Какво значи това? Значи, честито, притежавате пекарна. Не може да я продадете? Опитваме се, но ще е трудно да намерим купувач. Има и добра страна. Това може да е твой шанс. За какво? Да имаш истинска пекарна. Ти каза, че оборудването още е там, а сградата е здрава. Защо да не я отвориш? Честно ли? Да. Това е първото, което си помислих, като я видях. И? Не. Защо не? Като начало не е моя. Аз съм само съсобственик. Добре. Може да предложиш на Ерик да стартирате общ бизнес. Сам. Едва го познавам. Но го харесваш, нали? Не знам. Но? Ами, видя какво стана последния път, когато се доверих. Не мисля, че съм готова за този риск. Разбирам. Но, Нат, не може цял живот да страниш от хората. Може би е време да опиташ пак. Благодаря ви, господа. Ако размислите, просто ми се обадете. Добре, благодаря ви. Нищо? Да. Това беше третият инвеститор. Всички са заинтересовани, но ги плаши, че е паметник на културата. А ако я задържим? Не знам за теб, но за мен това е скъпо хоби. Не говоря за хоби, а за бизнес. Какво ще кажеш да отворим пекарна Делитус? Чакай, с това ние имаш предвид аз и ти? Това е ужасна идея. Защо? Ами, като за начало ще струва много пари, а и повечето хранителни бизнеси се провалят. Моят не е провален.
Ти продаваш кексчета от камион. Не е същото. Извинявай, не исках да те обидя. Кексчетата са вкусни. Приемам извинението. Съжалявам. Просто съм напрегнат. Това е. Мисля, че единственият начин е да отида в общината и да подам някаква декларация за отхвърляне на статута, за да убедим инвеститорите да купят имот. Имам по-добра идея. Добре, госпожица Морган. Значи искате да откупите дела на своя партньор от имот на Хауъл 445. Така ли? Ами, той не ми е точно партньор. Просто сме съсобственици на имота, така че... Е, предполагам, че това го прави мой партньор, но не сме заедно. Разбирам. И въпросният имот е пекарна с гараж... Конюшня. Конюшня. И залогът срещу заема би бил... Притежавам 25% от имота. За съжаление, политиката на банката не позволява имота да се използва като залог за кредит за собственото му закупуване. Имате ли друго? Камион за кексчета. Камион за кексчета. По изражението ти съдя, че си чул лошата новина. Да. Отхвърлиха молбата ми за отхвърляне статута на пекарната. Никога няма да я продам. Това не е лошата новина, за която говоря. Не могат да го направят. Вече го направиха. Закриват целият отдел. Официално сме безработни. Трябваше да го предвидя. И защо? Случва се навсякъде. Много големи компании аутсорсват финансовите си отдели. Спестява им парите за пенсионния фонд. И какво става с хората като нас? Ами, какво да става? Започваш да пускаш CV-та. Може би. Може би. Ами, може би това зло е за добро. Сериозно? Да. Време е за смяна на кариерата. Говориш сериозно? Да. Обмислям го от известно време. Виж, Лили е почти на 10. Изпуснах голяма част от детството и заради този бизнес. Не се упреквай. Ти си добър баща. И когато бившата ти прие работата в Южна Африка, пое и ролята на добра майка. Опитвам се. Но все мисля за постоянното закъсняване и пропуснатите тържества. И то само защото някой е искал счетоводния отчет час по-скоро. Е, ако измислиш нещо умно, кажи и на мен. Мамо, много си мила. Не мога да взема пари от теб и татко. Ако ще отварям пекарна, ще трябва да го направя сама. И аз ви обичам. Чао. Съжалявам, Бея. Опитах се. Прибрах се. Здравей, миличка. Какво правиш вкъщи? Няма ли преди това да получа целувка? А, така. Ами, реших да си взема почивен ден, за да отидем до парка. Навън вали. Ще си вземем чадъри. Какво има в кашона? О, това са разни неща от офиса. Просто си разчиствах бюрото и... Какво е това? О, това ли? Това е един специален подарък от Леля ти, Бея. Това е пекарна.
Ще си имаме пекарна, супер! Благодаря, че спряхте. Здравей! Какъв е днешният специалитет? Тиквени кексчета. Ао, звучи добре. Ще си взема едно. Ще ти донеса. Бягаш от работа, а? Не точно. В момента съм в нещо като отпуск, но работя по един много мащабен и топ-секретен проект. О, наистина? Да. Възнамерявам да отворя семейната пекарна и се чудех дали познаваш някой, който би имал интерес да участва. Да. Да? Да. Когато преместим печката от ето това място, може да я подменим с нещо по-икономично. Освен това, ще ни трябват нови електрически миксери. А да, хладилното помещение трябва да го подменим. Чакай малко. Хладилно помещение? Защо купуваме ново оборудване? Ами повечето уреди са старомодни и ще ни струва по-скъпо, ако ги поправим. Добре, не трябва ли да изчакаме първо да ги изпробваме? Видях уредите, знам за какво говоря. Повярвай. Хубаво. Да? Добре, чудесно. Защото ми звучеше скъпо. Но щом сме партньори, би трябвало да уважиш мнението ми. Аз уважавам мнението ти, но ти би трябвало да уважаваш бюджета ни, който, между другото, идва на 75% от мен. Така че... О, значи понеже аз влагам само 25%, мнението ми струва само толкова... Не казвам това. Просто трябва да се придържаме към бюджета. О, здравей, миличка. Здрасти. Лили, това е Натали. Здравей, приятно ми е. Здравей. С Натали искаме заедно да отворим пекарната. Супер. Ще има ли джинджифилови човечета? Ако мислиш, че трябва да има, защо не? Нали? Да. Да. Ей, миличка, защо не започнеш домашните си? После ще хапнем пица. Добре. О, татко, не забравяй, че обеща за сладките. Обещавам, няма да забравя. Беше ми приятно. На мен също. Дъщеря ми. Прекрасна е. Благодаря ти. С теб ли живее? Ами да. С майка и се разведохме преди няколко години. Пола, бившата ми, замина с Лекари без граници. За сега сме само двамата с Лили. И разпродажбата? Да. За училището. Есения фестивал. И какво ще изпечеш? Нямам представа. Да ти помогна ли? Не, няма нужда. Аз ще измисля нещо. Не искам да те занимавам с това. И аз стига, няма проблем. Ще забъркам нещо, ще е готово за нула време. Сериозно? Да. Къде са брашното и бак пулверът? Ами... Не съм сигурен, че имам такива неща у дома. Знаеш ли изобщо как се пече? Ами... Така. Ключът към печенето е в химията. Важно е да постигнеш идеален баланс на съставките при правилната температура. Да, винаги има известна степен експеримент, но... Когато най-накрая откриеш... Точната рецепта, не я сменяш. Ерик! Кортни, здравей! Нали помниш Натали? Да, с конюшнята. Точно така. Заедно ли пазарувате? О, да. Натали, помага ми с сладките за училището на Лили. За щастие тя умее да пече. Колко амбициозно? Слушай, още нямам заинтересовани от имота ви, но не съм се предала. Да, така. Слушай, относно имота... Татко и Натали ще отворят пекарна. Охо! Нима, двамата с Натали заедно. Да. Колко забавно. Значи, вероятно, не искаш да продаваш имота. Щях да ти се обадя. Сигурна съм. Знаеш ли,
Не се тревожи, ще се погрижа. Звъни ми другата седмица. Беше ми приятно да те видя пак. И на мен. Да, чао, чао. Най-после я приспах. Още се притеснява за щанда утре, но аз я успокоих, че сме в добри ръце. Ухаят прекрасно. Шоколадови манчестери. Така ли? Не, не, не. Рано е още. Трябва да изтинат, за да усетиш истинския им вкус. Еха, много технично. Ще спечеля наградата за баща на месеца с тях. Ако те науча как да ги правиш, може да спечелиш баща на годината. Ще ги оставя на специалиста, но благодаря. Искаш ли? Да. Внушавам ли си, или приятелката ти Кортни беше малко напрегната в магазина? Ами, не съм забелязал. Да, да. Разбира се, че забелязах. Да. Работата е там, че след развода излизах с една друга и Кортни беше друга и искаше да е една. О. Просто не се получи. Ами ти? Аз ли? Да. Имаш ли специален човек в живота си? Не. Тоест, известно време излизах с един човек, но приключи. Бисквитите са готови. Направила си му бисквити? Всъщност бяха за дъщеря му. Все пак е голяма стъпка. Забрави сам. Стига, всеки знае, че първият знак за доверие е да изпечеш нещо. О, всеки го знае? Точно така. С Ерик сме само бизнес партньори и това е. Не ми ли каза, че ще прекарате деня заедно? Имаме среща с майсторите, за да обсъдим пекарната. Това е. За твое сведение, отношенията ми с Ерик нито са, нито ще бъдат романтични. Това, ма, е готово. О, не. Ще съм откровен, но обезопасяването ще надвиши и бюджета ви. А останалото е... Добре, мисля, че ремонтът и освежаването ще излязат около... Това ли е бюджетът ви? Приятен ден. Може да сложим две печки вместо три и да останем с един миксер. Не, няма да окаже голямо влияние. Виж, най-ниската оферта е с 20 000 над бюджета ни, а аз дължа 75%, ако си спомниш. Благодаря ти, че ми напомни. Отново. Казвам само, че излиза доста по-скъпо от очакваното. Добре, ами ако изтеглим малък бизнес кредит? Не, ще ни трябва поне година да излезем на нулата. Нямам пари да изкарам до тогава. А ти? Не. Виж, ако пропуснем някои неща, имаме шанс. Стига да няма изненади. Добър ден. Аз съм Кен Лонг от Комитета по културно наследство. Разбрахме, че смятате да ремонтирате сградата. Нося ви официалния списък с правила и регулации за ремонта. Естествено, всякакви промени по сградата са забранени. Има процедура по обжалване, което може да представите на ежемесечната среща на комитета. Изглежда се оказах прав. За кое? Че тази история е лоша идея. Мисля, че трябва да приемем фактите. Кои факти? Че трябва да пуснем имота на пазара и да се надяваме да намерим купувач. И просто да забравим за пекарната, за всичко? Не знам какво да направя. Съжалявам, Натали. Щеше да е хубаво, но явно Делитус ще остане в учебниците по история.
Разстроена си за пекарната, нали? Защо мислиш, че съм разстроена? Не знам, просто усещане. Печенето ми отвлича вниманието от факта, че мечтите ми изтичат в канала. Знаеш ли кое е хубавото на печенето? Ако си гладен, просто си го правиш. Да. Благодаря. Браво. Бисквитите почти ми свършиха. Всички ги искат. Еха. Май имам бъдеще в бизнеса с училищните сладки, а? Радвам се, че си тук. Аз също. Всички говорят за вашите бисквити, господин Шнайдер. О, благодаря ви. И ги направихте сам? Тези бисквитки са приготвени от дома. Абсолютно, да. В такъв случай имам една молба. Ако ви дам имейла си, ще ми изпратите ли рецептата? Нямам търпение да ги направя. О, съжалявам, аз не мога. Да, рецептата не е моя. Да, на една моя приятелка е, не би било редно да споделя нейната тайна. Шегувате се? Не. О, ами тогава предайте и, че са много вкусни. Да. Здрасти. Здрасти. Не знаех, че ще идваш. Ами реших да се отбия и да разбера как вървят бисквитките. Бих казал, че са голям хит. Щяхме да продадем и два пъти повече. Сериозно, другия път татко ти трябва да направи повече. Ела. Къде отиваме? Ще ти спечеля тиква. Еха. Еха. Не очаквах да те видя тук. Не мислех да дойда. Но се радвам, че го направи. Така, запозната ли си с играта на плашилото? До някъде. Добре. Тайната е хвърлянето, разбира се. Повечето хора грешат, като хвърлят отдолу. Всъщност, тайната на успех е да хвърляш отгоре. Ето така. Видя ли? Така значи. Да, ето така. Добре. Ще те зашеметя. Далечко. Може би сбърках и всъщност е отдолу. Отдолу, да. Да, така. Втори рунд. Добре. Трябва да ти призная нещо. Не харесваш тикви. Не дойдох заради бисквитките. Имам идея. Добре, слушам. Ами, ако направим ремонта съвсем сами... Познавам един отличен доставчик. Ще ни даде отстъпка на кухненските уреди. Какво мислиш? Ами, като за начало, какво разбираш от ремонти? Тиквата. Ти какво разбираш от печене? Понеже знаем, че от комитета ще настояват на някои неща, свалих тези снимки от сайта на общината. Правени са, когато родителите на Беа са държали пекарната. Виж детайлите, виж тапетите, виж плочките. Ами, ако я върнем към вида, в който е била отворена, автентична италианска пекарна. Какво ще кажеш? Казал е не?
каза, че няма да се получи, че не знам с какво се захващаме и че ще си изгубим парите. Добре. Щом не те подкрепя на 100%, откажи се. Какво? Чуме. Щом няма да те подкрепи, продължаваш напред. Нали много го харесваше? Сгрешила съм. А и за какво са ти той и старата му пекарна? Имаш най-добрият камион за кексчета в града. О, не. Ето така. Не забрави господин Заек. Ето го. Днес забавлява ли се, татко? Винаги се забавлявам с теб. Аз също. Радвам се, че си взе почивен ден, за да сме заедно. И аз. Знате ли, наистина ли ще отворите пекарната отново? Не знам, миличка. Не съм убеден. Надявам се. Така ли? Да, защото тогава може да си вземеш повече почивни дни. Лека нощ, миличка. Лека, татко. Така, на пръв поглед бих казал, че ти трябва нова скоростна кутия, нов акумулатор и нова помпа. Общо взето, нов камион. Това не може да се случи, защото едва успявам да платя и този. Няма ли какво друго да се направи? Ами, ще го вкарам в сервиза и ще му направя цялостен преглед, но не обещавам. Благодаря ти. Ще отида с него и ще наблюдавам. Сам. Ако нямаме камион, нямаме клиенти, а без клиенти нямаме бизнес. Все още имаш кухня. Кой ще дойде у нас, за да си купи кексчета? Не се притеснявай. Нещата ще се наредят както винаги. Нали така? Хей, мога ли да ви помогна? Какво правиш тук? Обадих се на Кортни. О, сигурно е била щастлива. Не, особено. Но и казах, че съм го решил твърдо. Кое? Свалям имота от пазара. Хайде. Чака ни работа. Сега трябва само да подпишете останалите молби и сте готови. Добре. Тук, на тази, трябва да запишете името на собственика. Кой от вас е това? Имотът е общ. И на двамата? 50 на 50. Порано. Веднага се връщам. Защо го правиш? Нали се съгласихме? Да, знам. Но ето какво. Аз притежавам сградата, но ти допринасяш с умения, с талант и с невероятни кекчета. Не беше необходимо. Напротив, така е справедливо. Имаме ли сделка, партньоре? Подпиши. Добре, всичко изглежда изрядно.
Получаваме ли разрешителното? Остана само още едно. В заключение, плановете ни са да модернизираме съществуващата сграда с нови елементи и да ремонтираме каквото е необходимо, за да отговаря на изискванията. Благодарим ви за вниманието. Въпроси? Ами, аз мисля, че всички сме съгласни, че планът ви звучи постижим. Имам един въпрос обаче. Делитос не работи от доста години. Какво ви мотивира да отворите пекарната? Ами, ние... Истината, господин Лонг, е просто някакво усещане. Чувството, че... Мястото ни е именно там. Чувството, че не просто сме наследили парче земя, но и част от живата история на този град. И може би е чувството, което добивах, когато слушах историите на лелята на Ерик, Беа. Тя ми беше добра приятелка. Тя често говореше за аромата на прясно изпечения хляб. И как баща й пеел, докато работел. За усмивките на клиентите, когато опитали първото парче от шоколадовата торта на Делитос, която, между другото, ще бъде в менюто. Тази пекарна е собственост на рода на Ерик от поколения и аз искам да вярвам, че Беа ни е завеща, за да й върнем старото и заслужено място в историята на града. Сега ви моля да направите същото. Поздравления и на двама ви. Ще изпратим своята препоръка до Общинския съвет и би трябвало скоро да имате одобрение. Обаче, ще ми трябва още едно нещо. Парче от шоколадовата торта. Обожавах я като дете. Дадено. Благодарим ви. Успяхме. Успяхме. Не, заслугата е твоя. Изнесе наистина невероятна реч. Беше истината. Е, какво следва? Сега се залавяме за работа. Стига, шегуваш се. Хартиени чинийки? Какво? Ще е по-лесно за почистване. Ужас! Ако искаме старомодна пекарна, не трябва ли да имаме истински чинии? Ей, явиш това. Какво? Купчина рецепти, но са писани на ръка, като тефтер с рецепти. Чакай, дай да го видя. Еха, знаеш ли какво е това? Това е готварската книга на Леля. Ето го, името й. Беатрикс Делито. Да, спомням си и този тефтер. Знаеш ли, когато бях малък, нашите ме водеха тук. Заставах ей там, в кухнята и гледах как Леля Беа сваляше тефтера от рафта и четеше от него, а после слагаше продуктите в купа. После се връщаше пак, четеше, спомням си.
Да ти изподеля ли една глупост? Да. Мислех си, че този тефтер е вълшебен. Изобщо не го намирам за глупаво. Както и де. Да. Хрумна ми страхотна идея. Каква? Да използваме рецептите. Имаш предвид да ги изследваме? Да. Ще се рекламираме като историята на печенето. Хайде, де. Признай, че е добро. Да, много добро. Но рецептите са доста остарели. Съвременните клиенти искат да купуват по-модерни неща. Не искам да обидя Бея. Така ли смяташ? Да. Знаеш ли какво? Аз малко огладнявам. Лили ще спи при приятелка, така че може да се приберем, да се освежим и да излезем на вечеря, за да го дообсъдим. Аз... Като бизнес партньори. Едно време нашите ме водеха тук постоянно. На практика израснах с доматен им сос. Благодаря. Какво ще кажеш? За кое? За това. Да направим нещо подобно в пекарната. Истинско, автентично италианско. Виж стените, осветлението. Гледам. Даже може да сложим някоя статуя или фонтан. Благодаря. Какво мислиш? Не. Не. Страхотно е за този ресторант. Но една пекарна трябва да е светла и въздушна. С бели плочки и ярки цветове. Ако това е представата ти за Делитус, тогава имаме сериозен проблем. Това е най-вкусният хляб, който съм яла. Сериозно? Какво съвпадение? Защо? Това е хлябът на Леля Беа. Тя научи готвача тук как да го прави и те го пекат по същия начин по нейната оригинална рецепта от 33 години. Все още ли смяташ, че рецептите ѝ са остарели? Но поне малко да ги модернизираме. Вместо зеленчуково олио да използваме кокосово. Знаете ли? Здравей, Дейвид. Радвам се да те видя. Фиби, това е Натали и... Ерик. Това е моята приятелка Фиби. Здравейте. Какво правиш в града? На турне съм. Новата книга излиза другата седмица. Ами ти? Още ли имаш сергия за бисквити? Камион. За кехчета. Да, същото. Извинете, господин Хао, може ли? Разбира се. Разбирам се, че те видях, Натали. Да. Благодаря ви. Кой е този глупак? Този глупак е бившето ми гаче. Срещнахме се в кулинарната школа. Той беше отличникът, знаеше, че ще стане звезда. Закратко ходехме и... И после какво? Той ме заряза. Просто така, без обяснение. Просто така. Това е доста гадно. Аз съм голямо момиче. Преодолях го. Благодаря ти за вечерята. И че ме подведе да опитам хляба. Не, аз трябва да ти благодаря. За кое? Че ме накара да пробвам нещо различно. Отварянето на пекарна не фигурираше в плановете ми, но... Признавам, че всъщност се забавлявам, особено с теб. Радвам се, че размисли. Някой леко ме побутна в тази посока. Лили много те харесва. Повярвай ми, обикновено не харесва приятел. Тоест, тя не... Трябва да мъкна. Ти си прекрасен мъж, наистина. Ще излъжа, ако кажа, че не ме привличаш. Но
Не мога да го направя точно сега. Разбира се, аз нямах това предвид. Вината не е в теб. Просто... Натали, не ми дължиш обяснение. Ще се видим утре. Лека нощ. Лека нощ. Добре, почти сме готови. Внимавай, все още мисля, че ни трябва електротехник. Да, абсурд. Може ми сами. Ами ако нещо се обърка? Нищо няма да се обърка. Давай, светни лампата. Ако се случи нещо лошо, беше ми приятно. Натали, довери ми се. Майсти, изгори ли всичко? Можеше да е по-зле. Ще го поправиш ли? Не се поправя, а подменя. И няма да е ефтино. Страхотно. Кога можеш да започнеш? Още сега мога да си взема инструментите. Колко време ще отнеме? Трудно е да се каже. Между 2 дни и седмица. Дано не бързате. Благодаря. Това е последното, от което имахме нужда. Просто малко забавяне. За нула време ще го наваксаме. Не, няма да е достатъчно. Виж, работата е там, че парите ни свършат. Вложих почти всичко, което имах, но ако скоро не започнем да печелим, ще съм в беда. Няма нищо, разбирам. Мога да движа нещата, ако ти трябва да се върнеш на работа. По тази тема... Не. Не мога да те остави. Ще трябва да измислим как да ускорим процеса. Трябва ни помощ. Не ги изпускай. Няма. Дай на мен. Не ги пипай. Нарушаваш баланса ми. Балансиран съм. Е, той е балансиран. Двамата сте положили много труд. Не вярвах, че Натали ще го направи. Кое? Да отвори пекарна? Не, да се довери на мъж. След станалото с Дейвид. О, да, срещнахме го. Особняк е. Тя каза, че скъсали. Беше нещо повече. Те бяха сгодени. О, това не го знаех. Да, беше сериозно. От тогава е фокусирала енергията си върху бизнеса с кекчета, а сега и пекарната. Благодарение на теб. Ник, безкрайно съм ти благодарна, че ни помагаш. Няма проблем. Постоянно съм свободен. Как така? Ерик, не ти ли каза? Компанията ни направи сериозни съкращения. Уволниха и двама ни. Не, не ми е казал. Да, беше доста унил. Но после се появи ти. Всъщност, не съм го виждал по-щастлив. Знаеш ли, ако не беше ти, не знам какво щеше да прави. Познайте какво нося. Флайерите, супер. Заповядай.
Делитус. Добре. Събота. Ще сте готови ли до тогава? Остава ни малко, а имаме помощта на приятели. Да, и тези приятели се преработиха. Какво ще кажете да приключим за днес? Съгласна съм, умирам от глад. Знам един страхотен тайландски. Обожавам тайландско. Аз също. Супер, отиваме. Всъщност, вие идете, ние ще заключим. Сигурна? Да. Добре. Добре. Лека. Благодаря. Коя суперсила би избрал? Да летиш или да си навидим? Да летя? Определено. Да си навидим е плашещо. Е, тогава ще се... Искаш ли у нас? У вас ли? Да. Вероятно, трябва да обсъдим, нали? Знаеш, откриването. Да, само бизнес. Бизнес, да. Защо си се издокарал? А? Без причина, имам бизнес среща. Сната ли? Ами, да. А, би ли отворила на бавачката? Само бизнес. Здрасти! Здрасти! Тези са за теб. Благодаря. Заповядай. Добре, благодаря. Е, носи ти червено вино, защото не знае какво планираш. Да, не. Мислял си, че е вечеря. Чувствам се като пълен глупак. Не, извинявай, трябваше да кажа. Не съм разбрал. Не, моля те, не дей. Толкова съжалявам. Я си вземи една. Добре. Да. Много съжалявам. Изглежда страхотно. Да. Адски е вкусно. Така ли? Да. Странно. Някак ме връща в детството. Нима, защото я извадих от тук. Тефтера на Беа. Да, направих каквото предложи ти. Използвах рецептите, но ги осъвремених. Какво ще кажеш? Мисля, че пекарната ще бъде огромен хит. И? Така. Какво? Направих уебсайт. Сериозно? Да. Само кликваш на мафинчето и ти излиза специалитетът. Много сладко. Добра работа. Впрочем, говорих с мой приятел във вестника. Той ще напише статия за нас. Сериозно? Да. Видя ли, нещата се подреждат. Но има един проблем. Какъв? Ами, голямото откриване след по-малко от седмица. Да. Аз не мога да съм единствената... Не. Която пече. Стига, сериозно ли? Ще ме учиш да пека? О, да. Първо ще започнем с основите. Всичко останало ще си дойде на мястото. Леле, държате спокойно. Урок номер едно. Не се разсейвай. Мисля, че Леля Беа би се гордяла с това, което правим. Надявам се. Тя беше прекрасна жена. Наистина. Ще ми се да я бях опознал по-добре. Тя казваше същото за теб. Наистина ли? Да. Слушай, Натали, трябва да ти кажа нещо за работата ми. Съкращенията. Да, Ник ми каза. Нека ти помогна. Дай. Така. Ето така. После сгъваш и пак. Добре. Щях да ти кажа честно, просто... Знам ли, не исках да се притесняваш излишно. Не се притеснявам. Така ли? Не. Имаш малко... брашно на...
Мечите лапи. Какво? Мечите лапи са готови. Аз не исках. Тоест, исках, но... Не, не. Разбирам. Виж, трябва да си вървя. Ерик, съжалявам. Не. Натали, не дей. Е, ще се видим утре. Да. Лека нощ. Лека нощ, Натали. Здравей, Кортни. Готов ли си за страхотна новина? И още как. Намерих купувач за имота ти. Готов е да ти направи предложение. При това се появи от нищото. Най-после можеш да продадеш пекарната и да продължиш напред. Аз съм общителен човек. Обичам хората, обичам да общувам с тях. Но не много накуп. Свободна съм между 8:15 и 12:30 през ден, без сряда, както и всяка трета събота от месеца. Под пекарна, какво точно разбирате? Ще има ли печене или само израз? Ще е по-трудно, отколкото си мислихме. Не е задължително. Ами ние... Сериозно ли? Познаваме пекарната отвътре. И харесваме шефовете си. Мъничко. Защо не? Благодаря. Моля. Не е за вярване, че успяхме. Но успяхме. Утре сутрин Делитос отваря врати. Да. Над, на здравица! Един момент, един момент. Така. Исках да ви покажа нещо. Какво стана с хартиените? Може би си прав. За няколко неща. Ела, Ник, ще ти покажа нещо в кухнята. Току-що бях там. Ела, Ник. Извинете. Много съжалявам. Не се извинявай. Не, поведението ми с нощи... Беше напълно разбираемо. Ако някой ми беше причинил онова, нямаше да изляза на среща до края на живота си. Слушай, какво ще кажеш,
да го караме кексче по кексче, а? Става ли? Да. Но преди това трябва да направя нещо. Благодаря за спомените. И наистина сте я наследили от клиентка? Ще стане страхотна статия. Оценяваме услугата. Е, заповядайте. Добре. Разгледайте. Работихме в сътрудничество с Комитета за културно наследство. Натали, здравей. Здрасти. Кортни, какво правиш тук? Ерик не ти ли каза? Какво? Получихме предложение. Носи му предварителния договор. Мислех, че се разбрахме да я свалим от пазара. Бизнесът си е бизнес. Всичко се продава на правилната цена. Искате ли да отложим интервюто за друг път? Извинете. Съжалявам. Какво става тук? Натали, почакай! Можеше просто да ми кажеш. Какво? Че искаш да продадеш пекарната. За какво говориш? Щях да те разбера. Знам, че парите ти трябват. Не бих ти причинил такова нещо. Никога. Но Кортни каза... Казах на Кортни да свали имота от пазара, но тя го е върнала без да ме пита, за да си получи комисионната. Какво? Защо би го направила? Защото Кортни си е такава. Откъде можех да знам това? Можеше да ми се довериш. Не трябваше да започвам бизнес мъж, който не знае как се пече. Знаеш ли какво? Изобщо не исках пекарна, помниш ли? Значи и разваляме партньорството си? Това ли искаш? Стигнахме до тук. Няма смисъл пак да затворим пекарната. Май няма. Най-добре е да си тръгна и да ти оставя. Малко по-високо в онзи край. Да. Здрасти. Май сме готови. Дори не знам как да изразя благодарността си към вас. Нямаше да се справя без вас. Беше ни приятно. Защо не ни оставиш да довършим? Ще допечем сладките и ще се приберем. Благодаря ви. Ще се възползвам. Значи не сте се чували? Не. Е, имаш мен. А ти си страхотна. Благодаря ти. Лека. Почини си. Татко. Лека нощ. Сега идвам. Татко, защо не отидем в пекарната утре? Ще е голямото откриване. Натали, няма ли да ни чака? Знам, миличко, но утре имам важни срещи. С Натали, изкарахте ли се за нещо? Защо реши така? Цял ден не си се усмихвал. Как е така? По-добре.
Скъпа Лелюбея, благодаря ти за тортата. Беше много вкусна. Надявам се, че когато порасна, ще се оженя за някое момиче като теб. Мило, хубаво и да умее да готви. Ето моята рецепта, която сам измислих и кръстих. Кекшчето на Ерик. Дано ти хареса. С обич, твой племенник Ерик. Да, сам, какво има? Какво? Вината е моя. Твърде много съм загрял фурната. Пушикът задейства пръскачките. Не знаехме как да ги спрем. Изключихме бушона, но вече беше твърде късно. Натали, дори не знам какво да кажа. Много съжалявам. Ще платя за всичко. Не, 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 не. Не си го направил умишлено. Какво ще правим? Ами... Ще започнем с почистването. Ами откриването. Вече раздадохме флайерите. И статията във вестник. Утре ще се събере цяла тълпа. Ами ще трябва да им обясним станалото и да се надяваме да се върнат. Не трябва ли да говориш с партньора си? Обадиха ми се от застрахователната компания. Дойдох, за да разбера какво е станало. Е, какво ще правим? Време е за следващия ти урок по печене. Добре, започваме. Буташ напред, дърпаш назад. Буташ напред, дърпаш назад. После удряш. Бум! Благодаря ти. За какво? За подкрепата. Ела. Бисквитките няма да се изпекат сами. Okay. Продължаваме. Да. Буден съм. Още ли? Ще те повдигна. Добра работа. Тук е много по-хубаво от парка. Така значи. Ела насам. Малко по-високо. Колко е часът? 9:59. Добре, започваме. Здравейте всички! Добре дошли в Делитус. Заповядайте вътре. Благодаря.
Добре, започваме. Нямаше да успея без теб. Е, трябва да си пази инвестицията. Това е за теб. Какво е? Кексче за извинение. За вчера. Направих прибързано заключение и... съжалявам. Е, не си единствената, която дължи извинение. Аз май реагирах прекалено остро. Съжалявам. Но това не беше нужно. Напротив. Има и друго. Снощи се прибрах. И знаеш ли какво стана? Не, не знам. Не пекох нищо. Добре. Супер. Не, това е моя мания. Винаги пека, когато съм разстроена, в лошо настроение, или когато нещо се обърка, или когато разбия сърцето ми. След като си тръгна вчера, трябваше да изпека 100 пая. Но не го направих. Стоях в кухнята и изведнъж се почувствах различно. Отново повярвах в някого. В някой като мен. Някой точно като теб. Отвори го. Натали, това моето кексче ли е? Давай, опитай го. Това е моята рецепта. Намерих я в тефтера на Бея. Нали каза, че не умееш да печеш? Явно съм забравил, преди ти да се появиш. Трябва да се връщам вътре. Мечите ни лапи свършват. О, не. Да. Е, изпуснах интервю за работа, за да дойда, така че... Случайно да познаваш някой, който предлага работа? Може би. Да. Трябва да го обсъдя с партньора си. Добре. Тази рецепта е много добра, като за 8 годишен. Дано я запазиш в тайна. Довери ми се. Ролите озвучиха артистите Даниел Йорданова, Йорданка Илова, Нина Гавазова, Здравко Методиев, Силви Стоицов, Александър Митрев. Преводач – Даяна Иванова. Тон режисьор – Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа – Димитър Кръстев.